Кой викаш дядо да не идва? Дядо да не идва? Не, бате Зотко. Да ми каже да утре сутринта да не качваме висак на рейса, че той щял да го запомните. Направо от почна ма боли кръста. То се стягаме. От стягането почна ма боли кръста. Его мънинкия на картофчета. Снимай детето бе, докато Цацо картофа. Мънинк. Иска да си върви. Фания отпреди де, фания де. Ще тръга да го. Тя се разтвори де. Леко пресипна, Тръга да я.